Знам, че е петък, обаче се включвам с продължение на поредицата най-бърканите думи. Днес ще видим каква е разликата между your и you are. Тук дори в произношението има лека разлика, но сега ще ви разкажа малко повече. Започваме с първото your. Това означава твое. И във въпроса Is this your book? Ние искаме да опитаме това твоята книга ли е. И след your виждаме, че следва съществително някакъв предмет, т.е. нещо, което да кажем, че е твое. Докато при второто you are имаме две думички. Първата е you, което означава ти, а втората е are, което вие глагола to be си. В случая ще бъде you are very kind. Ти си много мил. А след you are какво наблюдаваме най-често? Ами някакво прилагателно. Тоест искаме да кажем ти си и съответно можем да кажем, че си много хубав, че си много готин, че си много умен. Такива ще сте, ако следвате. Ами пак, разбира се, връщам се на контекста. Ако вие от контекста се ориентирате, ще ви бъде много полезно. В първия въпрос няма как да попитаме това ти ли си книга? Нали? Няма как да направим такъв въпрос. А пък във второто, твоята си много мил. Пак няма никаква логика. Така че хора, от контекста се ориентирайте. Ако това видео ви е било полезно, лайквайте и сабскрайбвайте за още.